Във Велинград, града на бора и на хлад, двама души днес диктуват своя нов парад. Дундака е тук със стъпка тежка и стабилна. Генчо го следва с воля мощна и важна и силна. Те държат ключа за всеки затворен катинар. Всяка улица ги знае като стари верен господар. Когато слънцето на планината бавно залез, те излизат на терена за поредния процес. Кредити като топъл хляб в ръцете им горят. Дундака и Генчо днес над всички тук стоят. С-класата блести, Рейндж Ровърът ръмжи. Велинград е техен град, докато света се върти. Милионери са замахи, тарикати от класа. Ники калкулатора пресмята всяка една маса. Ники калкулатора е винаги в техния екип. Криптират цифрите в главата си като някакъв чип. Ликви, сметки и проценти, всичко е под строй. В този бизнес няма място за случайен герой. С-класата цепи въздуха с черен копринен цвят. А Рейндж Ровъра гази всеки път и всеки кът. Те раздават пачките с лекота и с фине, защото знаят как се прави истински прогрес. Кредити като топъл хляб в ръцете им горят. Дундака и Генчо днес на всички тук стоят. С-класата блести, Рейндж Ровърът ръмжи. Велинград е техен град, докато света се върти. Милионери са замахи, тарикати от класа. Ники калкулатора пресмята всяка една маса. От центъра до Чепино имената им кънтят. Хората се дръпват, щом колите им се зададат. Това не е съдба, това е чиста стратегия. Да бъдеш на върха в тази сложна колегия. Дундака дава дума, Генчо слага своя печат. Ники калкулатора следи всеки нов обрат. Най-големите са те в този балкански рай. Играта им е вечна и не виждат никакъв край. Кредити като топъл хляб в ръцете им горят. Дундака и Генчо днес над всички тук стоят. С-класата блести, Рейндж Ровърът ръмжи. Велинград е техен град, докато светът се върти. Милионери са замахи, тарикати от класа. Ники калкулатора пресмята всяка една маса. Черни стъкла и звук на мощен двигател в нощта. Велинград ценува техните големи дела. Дундака, Генчо и Ники в един вечен ритъм. Най-големите тарикати в този житейски изпит.